Ciao a tutti, stiamo qui mai una volta con il programma Cieli Aperto, la televisione bulgara cristiana, e io Silvia Boni. Здравейте отново на всички. Ние сме заедно с телевизионната поредица Отворено небе в българска християнска телевизия. Аз съм мисионер Силвия Бони. Una gioia poter stare con voi di nuovo qui. Oggi vamo parlare sobre ansiedad. За мен е истинска радост да бъдем отново заедно. Днес ще говорим върху темата нервност. E il male che sta che cerca gli uomini, né? Лошите сили, които търсят добрите хора. Oggi tutti quanti sta vivendo un'ansietà nel mondo. Днеска всички хора живеят в нервност по света. Ansioso per causa di un lavoro. Те са в стрес поради работата си. O per mettere la famiglia a posto. Те са в стрес поради семейството. O anche la sua vita con Dio. Tante volte non siamo ansiosi, anche che vogliamo risposta subito da Dio. Те са в стрес, понеже искат отговори от Господа веднага. E questo porta noi un grande pregiudizio. И това води нас самите до едно голямо съдене понякога. Proverbi 12:25 parla proprio così. В книгата Притчи 12:21 се говори точно за това. Che il cuore dei uomini ansioso deprime uomini. Un cuore ansioso deprime uomini. Può leggere anche, Tania. Никаква пакост няма да се случи на праведния, а нечестивите ще се изпълнят със злодеяние. Capito? Un cuore ansioso deprime i uomini. Então, sabemo che quando noi stiamo ansiosi, questo porta anche una depressione. Ние трябва да знаем, че злото преследва преследва грешните и праведните, няма как да ги достигне никаква депресия. Allora vamo a vedere quello che Gesù parla sobre la depressione. Perché la depressione è una cosa che noi credenti dobbiamo, anche tu che ancora non credi, devi anche capire che la ansiosità porta tante malattie. Ние като вярващи трябва да знаем, че точно стреса е приносителя на много различни болести. E è un simple attitudine nostra di stare ansioso, noi possiamo perdere tante cose. В тази наша проста нервност, ние може да загубиме много от духовните блага, които сме придобили в миналото. Che una persona ansiosa porta anche stare male con i amici, con i famiglia. Защото един нервен човек прави така, че около него всички хора, приятели, семейство, на работата, навсякъде всички ще бъдат нервни. Perché nem tudo capisce una persona ansiosa. Защото не всички могат да разберат един нервен човек. Ma Gesù ha detto chiaro sobre che noi non dobbiamo stare ansiosi per cosa nenhuma. Но Исус е казал ясно, че ние не трябва да бъдем нервни или не трябва да бъдем в стрес за нищо от нашия живот. Лежамо Лука. Нека да отворим на Евангелието на Лука. Лука 12:22-25. В книгата от 12 глава. 22 стих. Луи парла бене коси. Където той казва така. Lui stava parlando ai suoi discepoli sobre l'ansietà. Той говореше на неговите ученици точно за нервността. Stava insegnando. Той ги учеше. E ha detto, poi dice suo discepolo, perché vi digo che siete ansioso per la vostra vita, di che mangerete? De que vostro corpo se de que vestire?
Каза още на учениците си: за това ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете, нито за тялото си, какво ще облечете. Allora, Gesù stava parlando, ma perché voi sta questa ansietà? Perché? Perché voi avessi, sta preoccupato con il suo corpo da mangiare e da vestire? Той зададе следния въпрос на учениците. Защо сте притеснени с учениците си? Защо се притесняват учениците? Заради това, което нямат, за това, че нямат какво се нахранят, или за това, че нямат какво да облекат? Не версо 3, lui parla: La vita vale più dei nutrimenti o il corpo più dei vestiti? Каза още на учениците си: живота е много по-ценен от храната, вестито е де и корпо. И тялото е много по-ценно от дрехата. Е così, nel verso 24 lui sta parlando: avrete di cose assim semelhanti, non mettendo un altro dispensa grami, è puro Dio nutri a bene voi, falate molto più di uccelli. В стих 24 се казва: наблюдавайте враните, че не сеят, нито женат, те нямат нито скривалище, нито житница, но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците. Allora, di nuovo lui parla d'ansietà. E chi ci vuoi poi con la sua ansietà aggiungere la sua statura o solo un cubito? В стих 25 казва: и кой от вас може с грижа за себе си да прибави един лакът към ръста си? Jesus estava dando un insegnamento. Исус е давал едно поучение. Ma ha detto, ma io in uccello non pranta i grani. Como mancia? И той казал така. E anche ha detto, ma voi con la vostra ansietà può aggiungere un centimetro della sua vita? И той казва така: колко по-скъпи сте вие от птиците? Ha visto che Gesù che sta insegnando che non dobbiamo essere ansiosi. И точно Исус е този, който ни поучава за това, че ние не трябва да бъдем в стрес или в нервност за нито едно нещо в живота си. A me una persona ansiosa. Мен е един нервен човек. Io vedo anche come una mancanza di fede. Наистина може да ме може да направи така, че да го видя като един човек, на който му липсва вяра. А перке ста тан ансиозо? Защото не кредере. Значи, че не вярваш. Ту нон креде ке Дио по прендере тута ле суе проблема, ке Дио... Ту нон креде ке по даре тута луи. Значи, той е човек, който не вярва в Божиите обещания, че може да даде всичките си проблеми на него и той да ги вземе като свой. И е ун периколо, перке... Se tu è ansioso, и това е наистина грешно. Tu non arriva veramente crede che Dio può prendere cura di tutto che sta intorno a te. Това е наистина грешно и е наистина опасно, защото ако ти наистина си нервен, значи ти не вярваш, че Бог наистина може да вземе твоите грижи и да ги направи свои. Questo ti è stato una arma per il nemico entrare e distrugge la pace. Това може да бъде използвано като едно оръжие от неприятела да влезе в твоя живот и да разруши твоят вътрешен мир. И Сеньора ha detto anche, tu ricorda quando il popolo uscito de Egitto che è andato in deserto? Господ е казал тогава: ти спомняш ли се, когато аз направих така, че изведах моя народ от Египет? И como, той беше в пустинята. Como puoi andare in un deserto dove non c'è niente da bere, non c'è niente da mangiare, un sole scaldante? Как можеш ти да отидеш в една пустиня, където няма нищо за ядене, нищо за пиене и слънцето е толкова силно, че просто затопля всичко около тебе?
Mas Deus sustentou seu povo ali. No Bog promisli za svoj narod i tam. Non lasciato nessuno senza água. Bog ne zostavi nikoj bez voda. Senza mangiare. Bog ne zostavi nikoj bez hrana. E cobriva con una nuvole quando i soli era pesanti. Бог стигна до там, че да покрие слънцето с облак, защото беше силно. И така, че докарваше силни дъждове. Allora, tu immagina. Представи си. E quello che Dio ha fatto con il popolo lì. Представи си какво Бог направи за народа в пустинята. Non posto orribili. На едно от най-ужасните места. Un deserto dove tu non c'è niente da prendere. В една пустиня, където ти няма какво да вземеш от нея, де факт. Май Луи а презо кура де сел пополо. Но той се грижеше за народа си. Сута скрито е номеро, по-лечере, Таня, номеро 9:21. В книгата числа 9:21 е написано следното нещо. Сега ще ви го прочита. Даже ти ги храни 40 години в пустинята и нищо не им липсваше. Дрехите им не обехтяха и краката им не отекаха. La promessa del Signore sempre está pronta. Обещанието на Господа е винаги готово. Dio ha promesso per il suo popolo che prendeva cura di loro. Бог обеща на народа си, че ще има грижата си за него. E lui continua a ser stesso oggi. И този Бог продължава да бъде същия и днес. Lui può prendere cura di tutto che sta in sua mani. Той може да вземе грижата за всичко, което е в твоите ръце. Famiglia. За твоето семейство. Progetti. За твоите проекти. Questa malattia. За тая болест, която ти измъчва. Семейна, наследствена. E tutto questo lui sta pronto a prendere cura di questo per te. И във всичко това той е готов да вземе грижата си за тебе. E per questo che l'ansietà ето защо стреса или нервността toli la sua fede. Премахва вярата. Então questo è molto serio. И това е наистина много сериозно. Quando lui parla qui и когато той говори тука, lui prende cura dei uccelli, че той взима грижата за птичките. E nel finale di Luca 21, 12, 20, lui parla prima il regno dei cieli. Prima. Накрая на това, което четахме за, в книгата Лука, той говори първо за Божието царство. Perché prima? Perché l'altra cosa? Защото другите неща. Se tu cerca lui prima, l'altra cosa lui prende cura per te. Които са второстепените неща, той ще вземе грижата си за тебе. Wow, questo è un segreto bellissimo. Това е една прекрасна тайна. Então che tu deve fare? Това, което ти трябва да направиш. Това го прави той. Vai na sua camera. Отиди в твоята стая. Apresenta lui tutto questa cosa che sta ci portando a ser ansioso. Представи пред него всичко това, което те кара да бъдеш нервен. Arriva là e parla padre. Отиди пред него и кажи io non ce la faccio niente. Аз вече нищо не мога да направя. Non riesco a risolvere tutto. Аз нищо не мога да разреша. Non riesco a supportare questa situazione. Аз не мога да издържа в тази ситуация. Ma io ti cerco prima, Signore. Но аз те търся преди това, Господи. Perché è solo questo che Dio vuole. Защото само това е което Господ иска. Che tu sei un adoratore. Ти да бъдеш един истински поклонник. Che tu non bisogna stare là portando tutto, tutte le cose. Io non ce la faccio. Io non... Ти да бъдеш там, носейки всички неща. Fala, Signore. Tu sai трябва tutto да кажеш, quello che Господи, sto passando. Ти знаеш всичко това, през io което аз преминавам. Io non posso continuare con questi pensieri. Аз не мога повече да продължа с тези мисли. Io non posso più preoccuparsi con questo che devo pagare, che devo fare, che devo. Аз не мога да продължа повече да мисля за нещата, които трябва да плащам, нещата, които Ma трябва да върша. Voglio credere che tu farà per me.
Но аз искам да повярвам, че ти ще го направиш за мене, Господи. Ти prenderá cura de tudo com essa situação. Че ти ще вземеш грижата за всяка една ситуация, Господи. Salmo 40, Salmo 94. В Псалм 94:19. David já deto questo. Давид е казал това. David era ha detto che l'ansietà non fa dormire i uomini. Казал е, че стреса е този, който прави хората да не спят. Io voglio anche io leggere perché è bello questo salmo. Сега я искам да го прочета, защото е прекрасен този псалм. Sì, è Salmo 40. Aliás, 94:19. Perché Davide ha capito lui che doveva riposare nel Signore. E voglio leggere italiani perché lo so che sono tanti italiani che mi senti. Un abbraccio per tutti italiani che слушат това слово. Аз ги прегръщам за прегръдка за всички италианци. Anche Salmo 94 verso 19 parla proprio così. Quanto un gran numero di preoccupazioni mi sveglio, le tue consolazioni mi reconcilieri. Quer dizer, quando Davide estava stanco, che lui faceva? Entregava-se totalmente ao Senhor. Lui ha fatto questo salmo. Когато Давид беше изморен, той написа този невероятен стих, сега ще ви го прочета. Сред множеството грижи на сърцето ми, твоите утешения веселят душата ми. Lui ha detto che quando lui non dormiva, che la pace del Signore portava sobre la sua anima. Той точно тук каза, че когато той не можеше да спи, мирът на Господа веселеше душата му. È bellissimo. Това е прекрасно. Perché lui stava sempre in guerra. Защото той беше винаги на война. Stava sempre preoccupato con il nemico. Защото той беше винаги притесняван от неприятеля, от битките. Come sarà ora? Как ще бъде? Se c'è più responsabilità di questo. По-голяма отговорност от това. Ma lui era capace di essere un adoratore. Но той беше състояние да бъде един поклонник. Sabe perché lui ha vinto le guerre quando lui andava? Ти знаеш как той победи битките, когато отиваше на битка? Perché lui sempre dava gloria a Dio. Защото той винаги даваше цялата слава на Господа. Sempre adorava Dio. Той винаги хвалеше Господа. Prima di andare, преди да отиде, e dopo che ha vinto. И след като победи. Então quando noi capimo che quando stiamo con i problemi, и когато ние разбереме, че когато ние сме с проблема, dobbiamo continuare adorando a Dio. Ние трябва да продължиме да хвалиме Господа. È una forma di entregare il suo problema a lui. И това е една форма да предадем нашите проблеми на него. E dopo che ha vinto, и след това, когато победим, continuo adorare a Dio. Продължаваме да хвалиме Господа. Perché è molto facile noi dimenticare. Защото за нас е много, quando, много по-лесно да забравим. Quando noi stiamo bene. Но когато ние сме добре духовно. Ma questo David era sempre così. Но Давид беше винаги така. Lui sempre adorava il Signore, prima e dopo. Той винаги хвалеше Господа, преди и след. Allora, come può una persona ter ansietà? И ти можеш да кажеш, ма как може един даден човек да бъде в нервност? Perché ha una certezza. Защото той има една сигурност. Che to c'è nel cuore che lui prenderà cura di tutto. Която ти имаш също в сърцето си, че той ще има грижата за всичко. Perché è una promessa. Защото това е едно Божие обещание. Per questo che Matteo 6:30. Ето защо в книгата Матей 6:33 parla che prima dobbiamo cercare il regno di Dio.
казва така. Okay. Но първо търсете неговото царство и неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Allora, prima cercare il regno di Dio, perché l'altra cosa sarà aggiunta. Amen. Ha capito? Chi è l'altra cosa? È l'altra cosa. La necessità della famiglia, la malattia che bisogna essere guarito, i figli che sta in cammino storto, il matrimonio che tu sta ancora lottando per andare avanti. Сега разбираш ли кои са другите неща? Може би това е проблема в семейството, може би това са децата, за които ти се бориш постоянно, може би това е бракът ти, за който трябва да върви така или иначе напред. Проблемите, които са безспорно в нашия живот. Allora, prima il regno di Dio. Но ако ние търсиме първо Божието царство, l'ansiedà so esce стреса, quando tu entrega tutto a lui. Ще се махне, когато ти предадеш всичко на него. Quando tu consegna tutto a lui. Когато ти му отдадеш всички твои проблеми. E la parola parla che un uomo ansioso. Божието слово говори, че нервният човек parla questo, che un uomo ansioso porta malattia nel suo corpo. Божието слово в книгата на Притчи казва така, че нервният човек е именно този човек, който прави така, че болестите сами да влизат в неговото тяло. Perché il nostro corpo si aggride quando noi stiamo sotto pressione. Защото нашето тяло се то се нервира, когато ние сме под високо напрежение. Tu hai visto tanta persona parla karma, se non tu vai ter un infarto. Много хора чувал се да казват: "Не, не, не, спокойно, защото иначе ще вземе някой инфаркт още млад." Но фика нервозно, perché tu puoi infartare. Дали, не дей да бъдеш нервен, защото ще удари някой удар, примерно, или нещо такова. Не е че ти задирано коза мали, ма е perché veramente posso cedere. Това не е защото те искат да ти се случи нещо лошо, примерно, или имат лоши чувства към тебе, а защото това реално може да ти се случи в живота. Allora, dobbiamo prendere cura. Следователно, трябва да вземем грижа да, за нервността, за нервността, която идва върху нас. Recordo sempre di questo versetto di Luca. Винаги помни този библейски стих от Евангелието на Лука. Che il Signore parla anche che nem Salomon ha avuto le cose tan bella do che è il lirio dei campo. Божието слово казва, че дори цар Соломон не е имал толкова прекрасни неща, колкото ги е имал Лирио дел Кампо. Che nessuno pianta, nessuno fai, ma cresce bello. Че никой не ги е садил, никой не ги е поливал, но те растят много добре. E come Dio non prenderà cura di te? И мислиш, че Бог няма да вземе грижата за тебе? E come padre dei cieli non prenderà cura di suo figlio? Как нашия небесен баща няма да се погрижи за неговите собствени деца? Креди, че Луи ста прендено кура ди тута ле коза инторно да те. Вярвай и продължавай да вярваш, че той се грижи за всички неща, които са около тебе. La parola parla, non dei posta il diavolo. Божието слово казва така: не дей да даваш място на дявола. Sai chi è non dai posto? Знаеш ли какво означава да не даваме място? E non stando ansioso. Нека да не бъдем нервни. Non stando nervoso. Нека да не бъдем стресирани. Perché isso porta litiga na famiglia. Защото това носи до проблеми в скандали в семейството. Con l'altra persona. С нашия партньор. Tu quando vedi già sta tutto distrutto. Ти като ги видиш, се едно виждаш всичко вече разрушено. Perché tu hai dato posto al nemico. Това е защото ти си дал място на дявола. È un pericolo ansietà. Да бъдеш нервен е много опасно нещо. Un cristiano non può ter un'ansietà. Един истински християнин не може да бъде нервен. Crede in Cristo, този, който вярва в Христос, този, който вярва в жертвата, саможертвата, която той е направил на кръста, той не може да бъде нервен. Como lui ha detto ai discípulos, perché voi sta ansioso?
ти трябва да вярваш в това, което Исус каза на учениците. Защо вие сте нервни? Io non lo so che i discepoli stava preoccupati in quel momento. Аз не знам защо Исус, защо учениците бяха притеснени в този момент. Al punto di Gesù insegnare. Но мисията на Исус беше да поучава. А де то карма. И той каза: спрете, стоп. Olha aí, nem no cielo semina. Сега... Mai mancia. Como io non vou dar a te da mangiare? Както трябва да мислиме, както небето мисли. È bello che lui parla tutto questo, tu non è capace di accrescentare un minuto della sua vita. Трябва да знаеш, че във всяка една ситуация в живота ти, ти не си в състояние да направиш да порасне нищо. Той е който прави нещата да растат. Che tu veramente possa vivere senza ansiedà, mai fidando na parola. Аз искам ти от сега нататък да започнеш да живееш без нервност, без стрес, но да се уповаваш на Словото. Е вида. Защото това е живот. E tu puoi vivere veramente o che sta scritto qui. И ти можеш да живееш наистина това, което е написано тук вътре в Словото. Pregherò per te in nome di Gesù che va via ansietà. Ora, аз сега ще се моля за тебе в името на Исус да се махне всеки дух на нервност. Padre, in nome di Gesù, Signore. Боже, в името на Исус. Io reprendo, Signore, toda ansiedà, Padre. Аз махам, аз вързам всеки дух на нервност. Signore, che a partir di oggi, Signore, essa persona veramente viene fidarsi in te. И Боже, аз декларам, че този телевизионен зрител от днеска нататък ще предаде живота си на тебе изцяло, Господи. Prendi cura, Signore, di questi matrimoni, Signore. Боже, ти взимаш грижата за този брак. Signore, di questa porta di lavoro. За тази врата, работна врата, която е отворена. Esse progetto, Signore. За този проект, Господи. Signore, anche, Signore, la salute di questa persona, Padre. Боже, аз те моля за здравето на този телевизионен зрител. E noi colocamo davanti a te, Signore. Който ние представяме пред Тебе, Господи. Perché crediamo. Защото ние вярваме. Che tu puoi prendere cura di tutte le situazioni in mezzo che sta nella vita di questa persona. Ние вярваме, че Ти можеш да вземеш контрол във всяка ситуация в живота на този телевизионен зрител. Padre, che nel tuo nome, Gesù. Боже, в името на Исус. Loro veramente viene cercare a te prima. Аз декларирам, че този, който ни те е сложил на първо място, наистина ще го направи. Signore, io reprendo tutta ansietà. Боже, аз вързвам всяка нервност. Todo nervoso. Вързвам всяко страдание, Боже. In nome di Gesù. В името на Исус. Io declaro questa persona libera. Аз декларирам този човек освободен, Господи. Libera, libera. Освободен, освободен. E con una fede in te, Signore. И със силна вяра в Тебе, Господи. Che nel nome di Gesù loro possa veramente entregare tutto a te. Че в името на Исус той наистина може да предаде всичко на Тебе. Benedì, Signore. Благославяй, Господи. Anche quelli che sta decidendo entregare la vita a te, Signore. И този телевизионен зрител, който желая да предаде живота си на Тебе. Tu vieni perdonare il suo peccato. Боже, ти да дойдеш да простиш неговия грех. И ти да напишеш неговото име в книгата на живота, Господи. E che a partir di oggi. И аз те моля, Боже, че от днеска. Loro vieni fidar che tutto sta in tua mani, Signore. Този човек да предаде всичко в Твоите ръце и да бъде сигурен, че е там. В името на Исус. Амен. Амен. Que Dios te benedica tantissimo até la próxima. Бог да ти благославя изобилно. До следващия път. Аз ви обичам.